Излизам от сянката с кратка ретроспекция. 7 епизода с микрофона правя дисекция. В първата прожекция победителя си ти. Играхме GeoGuessr в София с завързани очи. Имаш предимство, защото си от тук и познаваш тая лудница. Ма гледай да не изчезнеш парка Рила в Дупница. После мапа в GTA падна голяма чуденица. Но рунда е мой, защото познавам всяка улица. Втори епизод с перфектна подготовка. Трябваше да се скрием от Ивайло с Airsoft-а. Всичко беше точно, намерих и 4 голда. А ти трепериш в растите на всяка обиколка. Тука нямам с никой уговорка. Целта е само да забавляваме хората. Тая клиеница беше пълна драма. С жокер от водещия за мен победа няма. Нямаш нерви да цъкаш Roblox. Само с как печелиш, това е твоя парадокс. В Майнкрафт строиш къща, аз строя империя. Всяка твоя победа е пълна мистерия. За това печеля, тук са мои правилата. Аз съм главния герой, ти NPC-то в играта. Знам ти хака, но тука не брат. Има един победител, но това не си ти. В третия епизод съм с бялата пресилка. Признавам си, в началото нямах добра засилка. Всичко беше точно с второто ястие. И кво? Ти печелиш с някакъв бургер само с лук и месо? В Escape Room търсехме изхода, нали? А Криската тръгна за помощ на ключара да звъни. На язовира с джета те оставих сам. Пред компа си голям, а извън вас те е срам. На пистата спечелих, щото хвърчах с 300. Бихте те, бих и професионалиста. Имаш кафе, само държиш в ръката мишка. Пия те на всеки спорт, трябва да свикваш криска. Нямаш нерви да цъкаш Roblox. Само с как печелиш, това е твоя парадокс. В Майнкрафт строиш къща, аз строя империя. Всяка твоя победа е пълна мистерия. За това печеля, тук са мои правилата. Аз съм главния герой, ти NPC-то в играта. Знам ти хака, но тука не важи. Има един победител, но това не си ти. Game on! Ако пак не си разбрал, на 1 ноември има гига финал. Но не забравяй най-важния акцент. Предишния сезон кой беше Fiber Champ.